Спомням си веднъж, когато бях малка, наближаваше нова година и аз всяка година исках да има торта. Нищо друго да няма на масата, обаче тортата да си е там. Обаче тогава закъсахме го малко с баща ми, тогава живеехме двамата само заедно. И са го извикали тук в църквата, имаше дрехи от Европа. Те втора употреба деца, за да ги раздават на бедните. И дали са му на баща ми едно сако, такова изтъркано, старо, за да не му е студено, нали, да помогнат на хората. И аз си чакам вкъщи и се моля, викам, Господи, моля ти се тая година да има торта на масата, да има всичко останало, нали, от което се нуждаеме. И се помолих за всички останали, нали, да им се даде това, което искат. И си идва баща ми и аз казвам, тате, бе, какво е това сако? И той вика, от църквата са ми го дали, защото ми беше студено. Дай, викам да провериме дали има някакви пари вътре. И той ми вика, какви пари, вика, аз цялото съм го пребъркал. Целия съм го пребъркал, вика, какви пари? Нищо, вика, нема, само една салфетка намерих вътре. И аз му се усмихвам и викам, да, ако искаш аз да бръкам. Остави, вика, не се занимава. Викам, добре. И леля ми искаше да го прерови. Взела, вика, Сене, сигурно има нещо вътре. Баща ми вика, вземи, виж. И тя го пребърка целия, всичките джобове. И аз викам, като последна най-малка, дай, тя ще го прегледам. И баща ми каза, добре, аре да не останеш назад и ти го прерови. И взех сакото, бръкнах в вътрешния джоб, от дясната страна ли беше, от левата не си спомням. И само физиономията ми беше много интересна, с кокорени очи, отворена уста и го гледам и казвам, тате, има нещо вътре. Той вика, какво я изкарай да видим. И аз като изкарах, имаше долари тогава. Точно се сещам, долари. Не, марки. Марки са били и тогава точно са ги спирали, не знам защо. Баща ми вика, дай да побързаме, вика. И почна да ме целува и аз почнах да плачем. И викам, нали, татко, дай да се помолим. И седнахме да се молим и баща ми вика, Господи, не знам какво ти е казала Далила, викам, май си изпълнила мечтата. И аз, нали, почнах да плачем и баща ми каза, дай по-бързо, вика, да ходим и да ги обмениме, че после, вика, не може. И ги даде на чичо ми, той ги обмени. Си купихме торта и много различни неща и много съм благодарна на Бога, че, нали, тогава и до ден днешен винаги ми помага, когато искам нещо от него.